Намираме се в Turtle Rock парк в Irvine, Orange County, в около 40 мили от даунтаун Лос Анджелес. Пред нас стоят Петя Петрова, една от основните организатори на днешното събитие. Това е втория пореден събор годишен в Orange County, за българите в Orange County. И до нея е Малина Гадjeva, това е учителката, която създаде българското училище Свети Паисий Хилендарски в Orange County. Петя и съпругът и нейното семейство участваха в създаването на българската църква Свети Злата Мъгненска, известната светица, която е покровител на българите в чужбина. Въпросът е прост. Защо сте тук двете? Какво правите, Петя? Здравейте на зрителите ви. Това, което правим, е празнуваме всъщност 24 май. Празнуваме българската култура. Празнуваме радостта, че децата ни има къде да учат български език. Нашата учителка е нашата гордост, защото децата ни идват с желание в училището и, както се вижда вече втора година, желанието на децата расте, радостта на родителите, че има къде да учат български език също. Колко човека дойдоха днес? Имаше много наши гости. Аз броих над 200. Около 200 човека бяха гостите на събора. И най-вече това, което най-много ни зарадва, е програмата, която беше подготвена, и факта, че децата... Постъпленията наистина... отиват за българското училище и за българската църква. Да, точно. Така. Казахме българското училище, това е Малина Гадjeva. Здравейте. Малина, госпожо Гадjeva, какво се случва в българското училище? Имаме ли деца? Имаме деца, надяваме се да стават все повече и повече. Имаме деца от различни възрастови групи, предучилищна група, начинаещи, напреднали. Какво се случва? Случва се това, което се случва във всяко българско училище. Учим граматика, учим литература, песни, история, танци народни, така че съхраняваме българската традиция и българския дух. Това се случва в българското училище. Продължавате ли да бъдете на самоиздръжка? Да, да. Не взимате нищо от държавата, не. Няма субсидии, няма нищо, не. Което е много похвално. Ето, това е днешния ден, е едно поредно доказателство, че се опитвате и успявате да оцелеете. Опитваме се. Надяваме се, че българите, които са тук в Orange County, така също ще милеят за това нещо, да се запази българщината. И знаете, че не става само с идеи, само с желание, така че с общи усилия от всякакъв характер. Благодариме на българското училище, лицето на госпожа Гадjeva, благодариме на българската църква в лицето на Петя Петрова, българската църква Свети Злата Мъгленска и училището Свети Паисий Хилендарски в Orange County на 40 мили от даунтаун Лос Анджелес. Всичко най-добро, успех! И да построите още едно училище и още една църква. Дай Боже! Благодаря!